Приятели, днес братовчет ми ще реди пъзел. С Дисни принцесите. Да, нека да започваме. Така, тук отварям. Ето ги 6 икони на Дисни. Може да кажеш кои са всичките. Снежанка, Пепеляшка, Аврора, Спящата красавица, Ариел, Бел, Жасмин, Тиана и Рапунцел. Коя ти е най-любима от всичките? Ами, аз като бях на 10 харесвах повече Рапунцел и Ариел. Добре. И Бел. Нека да започваме. Като не забравяйте да се абонирате за канала, да лайквате всички видеа и да коментирате най-хубавите неща. Добре, сега ще започнем с лицето на Рапунцел. И само да кажа, игнорирайте това, че ми се виждат краката. Не да винаги се виждат краката, но хора не... Тази играчка също игнорирайте и всички играчки ги игнорирайте, въобще, че ги... Понеже сме при баба на гости. Да, на гости сме. И сега тук, мисля, че тук трябва да сложи. Да. И игнорирайте тази там кочна. Гледайте право. Ето тук. Сега. И сега те съветвам първо да обърнеш всички части. Трябваше по-добре на земята да го направиш това, защото тук няма да е удобно, но... На земята ще бъде по-разхвърлено. Абе, предвид, че има такова килим е по-добре. Така. Сега. Ето това не е така. Така, тук... И само да кажем, този пъзъл е с 104 части. Ето там в края, горе в дясно му търговите на кутията. Извинете хора, обаче ми е трудно, твърде трудно да намирам частите. Да бе, човек, казах ти, обърни ги наобратно всичките. Чакай, ще ти помогна. И си ги разпредели, кое според тебе ще отиде коя си принцеса. Така, тук вече успях да построя тук лицето на Рапунцел, въпреки че се разпадна. Сега. И това на Ариел или на Аврора. Сега. Може би доста от вас се чудят защо не си показваме лицата. Това е заради забрана от родителите на... Моите родители да снимам хора без тяхното разрешение. Да. Не е окей да си показваме лицата. Вижте, в TikTok по-добре може да си вкараме лицата, обаче... Сега тук намерих една част на Рапунцел. В YouTube по-не може да се вкара. Въпреки, че може и в двете платформи да сме си вкарвали лицата. Не се знае. Тук мисля, че това... Игнорирайте, скоро идва брат ми и ще се чува нещо като здравейте, какво правите, защо правите, снимате ли видео и нещо такова. И това го игнорирайте. Игнорирайте всичко, което ви падне в ръцете и което е грешка на това, което снимаме. Но, да. Добре. Сега тук трябва да намеря частта с фенера на Рапунцел. Леле, този пъзъл наистина е труден. Как труден ме 104 части, за да иначе го нарада, ако ти кажа. Лицето на Ариел. Знаеш какво е? Сега ще подпра камерата, така че да не ни се видят лицата. Подпра камерата, защото за да видиш как трябва да се нареди пъзъл. Ето така. Само да наредиме тая кутията, докато не... Бел и Ариел вече успях да ги построя. Спря ли видеото? Не, спокойно включи. Сега ето тук хора вече успях да построя Ариел и Бел заедно. Упс. Мисля, че това беше от Аврора. Да, от Аврора е. Това е някаква друга част, която няма да строя. Това е друг пъзъл. Друг пъзъл. Сега. Вижте какво открим. Част. Можете да видите ето тази част, която не е от този пъзъл там, който виждате. Не я хвърляме, просто ето гледайте сега, ето така. Не ми трябва. Сега тук тази част
Тази не знам дали пасва, но... Така мисля, че за тук. Или... Гледайте следващото видео, в което ще отговаряме на вашите въпроси. Извинете хора, обаче имам и ограничение на коментарите и не мога да коментирам с вас, но мога да ви кликвам с палец нагоре или сърчице. Това според мен е достатъчно, Ице. Бе? Ух. Не знам къде е тази част на Бел. Сега ще продължа с... И ви казваме, ако направим 100 000 абоната, ще си покажем лицата. Освен ако ни позволят. Да. И че не знаеш, че никога не може да стигнем толкова абонати. Но с голямо удоволствие може да си покажем лицата. Добре. Игнорирайте коченята в стаята и това, защо да редиме по този прост начин пъзела, но игнорирайте просто всичко, което ви падне в ръчичките. Така... Къде? Ето пъзъл с парчето на пепеляшка без едното и око. Това е на Аврора. Вижте, искам да ми давате в коментарите да пишете идеи за видео, защото той не знае какво да снима. Обаче намериха част от лицето на Аврора, спящата красавица, и ето я, сглобена. Чакай, дай я снимам. Чакай, дай. Облечеш камерата нагоре. Нищо. Ето. Спокойно, без знаеш колко се вижда тази част. Добре. Ето тук я оставям. Тя мисля, че беше някъде близо до... да, ето къде. До Белия и Ариел. Ето. Не. Ице, разтели си ги както ги виждаш по картината. Няма му тази идея, да се вижда. Добре, сега ще ги разпределя на части. Това е на Аврора, този път. Ще ви увелича малко да видите тук къде е спъзала. Вижте, тук пише 3D нещо си, там не го виждам. 3D вол за Дисни принцеси. Вижте, аз гледам как той го реди просто от камерата. Защото аз ако погледна и така, ще мърда се камерата и затова аз гледам как го реди всичко през телефона. Ице. Оставете лайк за Дисни принцесите. И пишете в коментарите коя е вашата любима. И ще ви коментирам чрез палец. Той ще лайкне тези принцеси, които най-харесва. Той ще лайкне коментара. Така, тази част мисля, че беше за плата на Рапунцел или... Да, оцелих. И тази част мисля, че... Да, това е за ръкава на Рапунцел. Успях да построя Рапунцел. Най-накрая. Да видим, чакай и се спри за малко. Ето това е. Обърнала си камерата нагоре. Да, разбрах и сега ще го обърнем. Така. Това е положението. Чакайте малко по-отгоре да ви покажа. Много добре е станало. И се продължава. Добре. Сега ще продължа с Аврора, понеже тя ми е най-трудните за построяване. И се не се обръщай нагоре, защото ще си се покажеш лицето. Добре. Само косата ти се вижда спокойно. Надолу. Сега. Това е на Тиана. Ето. Мисля, че беше някъде за... Това е частта с Жасмин. Така. Това е на Снежанка. Ице, аре сега направим една кратка пауза. Кратката пауза мина. Значи не е пипа на този пазъл. Така. Сега продължаваме.
тази е на... И сега... Да, прицелих. Ау, леле, колената ме болят. Като седя толкова на така. Аз ще се опитам да препра някъде. Ето е частта на пепеляшка и не я сложих. И мисля, че това е за тук. И сега е тази част на Ариел, моята любима Слей кралица. И сега сега трябва да намеря частта, където... ето. Мисля, че това. Не знам дали се вижда. Ох! Да, мисля, че това е за... тук или аз бъркам. Така, сега ще ти помагам лице. Тук да е стигнал. Лице. Малко съм навитил. Дай си малко зор. Да, това е част от роклята на Ариел. Да си покажеш лицето. Да бъде си показвам лицето. А защо си не случила камерата към нас? Това си е така на очите, бе. Сумиташ всичко, просто така си погледна. Не искаш да ме пушапка. Не пушапка си. Сега, ето тук ще... О, това е част от косата на Аврора. Да, точно това е. Косата на Аврора. И ръката. Да. Да, извинете хора, така ще нося така камерата. Ето как малко се получи пъзелът. И сега... Карите с камерата, моля. Добре, сега тук ще сложа ето тази част, която е някъде между... не знам къде е частта с роклята на Аврора. Но... Изчакайте една минута. И ето така, вече построих торса на Аврора ето тук, с роклята. Ето и Рапунцел. Как гледа се едно, иска да кажат: хайде оставете лайк за видеото. И сега, другите Дисни принцеси. Та успях да построя пъзела и Ники, моя братовчет, дойде и сега той успя да построи останалата част. Но сега да продължим. Тук Ники и аз продължаваме да строим пъзела. Обаче някъде се забавихме. Мисля, че тази част е ето тук. Ох, боже мой. Кари! Добре. Ето. И сега до някъде успях да построя роклята на Бел и на другите, но сега да продължим. Ей! И ето тук с Ники успяхме да построим принцесите. Ето тук. Бел, Ариел, Аврора, Пепеляшка, Снежанка, Рапунцел, Тиана и следващата, която липсва е Жасмин. И това беше видеото. И това, хора, беше видеото. За съжаление не успяхме да построим Жасмин, понеже от парчетата й липсваха, но останалите принцеси успяхме. Ето ги Аврора, Бел, Ариел, Пепеляшка, Снежанка, Рапунцел и Тиана. Но това беше видеото. Надявам се, ако ви е харесало, да се абонирате, да пишете в коментарите и да пуснете палец нагоре. Много благодаря и чао!